Общо данъчните приходи в страната от януари до 30 ноември възлизат на над 14 милиарда и 700 милиона лева, като данъка върху доходите на физическите лица е близо 3 милиарда и 900 милиона, над 3 милиарда и 100 милиона е корпоративния данък и 7,5 милиарда лева е ДДС. Приходите от данък върху доходите на физическите лица се увеличават в страната с близо 16 на 100, а в Русе достига 21%. В офиса на Фюсе общите постъпления са близо 362 милиона лева, което е с почти 24 милиона повече от аналогичния период на миналата година. Данъчните приходи са над 156 милиона лева, като данъкът върху доходите на физически лица е 72 милиона, около 40 милиона лева е корпоративният данък и ДДС е близо 43 милиона лева. Общият размер на внесените осигурителни вноски в НАП до края на ноември надвишава 10,5 милиарда лева, в това число над 6 милиарда и 200 милиона са за държавно обществено осигуряване, 2,7 милиарда за здравноосигурителни вноски и 1 милиард и 500 милиона лева за допълнително задължително пенсионно осигуряване. В Русенския офис на НАП осигурителните вноски са около 200 милиона лева, в това число над 121 милиона са за държавно обществено осигуряване. Близо 53 милиона за здравноосигурителни вноски и около 28 милиона за допълнително задължително пенсионно осигуряване. Постъпленията от осигурителни вноски растат устойчиво на национално ниво с почти 10 на 100 спрямо същия период на миналата година, като за област Русе те надхвърлят 12%. Най-висок е ръста на постъпленията при корпоративния данък над 80%, като това основно се дължи на промяната в сроковете за плащане на авансовите вноски. За Русенския регион това увеличение надхвърля 44%.